На какво се дължат проблемите с репродуктивното здраве и как стои въпросът с замразяването на яйцеклетки? Питаме сега акушер-гинеколога доктор Йосиф Димитров. Добро утро! Добро утро, доктор Димитров. Видяхме един репортаж, в който едно семейство, което е изключително благодарно. Много ли такива двойки се обръщат към вас за помощ? Да, доста двойки се обръщат към нас за помощ. За съжаление, може на всички да помогнем, но много успяваме да помогнем. Да. Каква е наистина цялата картина? Колко хора, гадая се за цифрата, имат проблем с такива репродуктивни качества? Вие го казахте в началото на предаването. Това е, ако вземем средно, някъде 12-15%. Така че може да сметнем колко. Но имайте предвид, че те не всички имат нужда от инвитро оплождане, лечение чрез инвитро оплождане. Има и други начини да се лекува стерилитета. Какви са другите начини? Какво предлага медицината? Вижте, зависи каква е причината. Нали? Когато е нарушена функцията на яйчниците, те могат да бъдат стимулирани, за да отделят яйцеклетки. Обикновено това е така наречен ендокринен стерилитет, който сега има лекарства и препарати и много успешно се лекува. Това са хора, които няма нужда от инвитро оплождане, нали, и така нататък. Как се променя обаче картината в така исторически план, ако трябва да погледнем? Защото сякаш последните колко, 30-ти години, може би така по-активно се говори за подобни репродуктивни проблеми. Дали е била същата картина преди 100 години и не се е говорило, или тогава просто не са имали такива проблеми хората? Вижте, хората винаги са имали репродуктивни проблеми. Една определен процент от хората. Но сега тук причините са най-различни. Първо, начинът на живот. Сега вече знаем, че градски жител, това е диагноза. Това е неопределение. Това искам всичко въобще да кажа. Нали. За... Какво прави градски жител? Как живее градски? Какво прави смог? Слънцето не достига до него. Недостатък на витамин D. И да не почнем от там. Храненето, затлъстяването. Всички такива съпътстващи болести с това. Диабета, който се увеличава рязко. Всичко това влияе на репродуктивното здраве. Стрес. След това са стреса, да не говорим. Ранното начало на половия живот. Безразборните полови контакти. Венерическите заболявания. Сега вече е в много по-голяма степен пощение с това преди 100 години. Нали? Примерно, най-де не 100, но... Интересен въпрос. Но има и нещо друго. За това, че ви прави впечатление. Вече хората, това не е тема табу за тях. Те все по-често и по-често търсят специализирана помощ. Да, това ще да ви питаме. Говорят ли, споделят ли вече по-често за тези проблеми? Да, в последните години споделят по-често и сравнително бързо се ориентират да видят какво е състоянието им, да, без да се притесняват. Тук аз винаги предупреждавам, че е хубаво да се търси съвета на специалист и преглед при специалист по репродуктивна медицина, защото като имам няколко такива двойки, като кажем, чакайте, вие ще се бавите толкова, какво сте правили това време, ама не сме ходили на лекар. И той ми каза, че ще стане работата спокойно, не се предснайте, а те години си върват. И в един момент вече и ние трудно можем да помогнем. В тази връзка, кога една жена трябва да започне да се изследва, ако забележи, че в дълъг период от време не може да забременее? По определението за стерилитет, нали, след една година редовен полов живот без предпазване, нали, ако не настъпи бременност, е хубаво, не е хубаво, задължително вече трябва да се потърси мнението на специалист по репродуктивна медицина. Аз веднага добавям при жени над 30 години. Първо казах над 36, вече казвам над 30 години. След 6 месеца, ако не се получава, трябва да се обърне за помощ, защото няма никакъв проблем. Там с няколко прегледа, с определен вид изследвания, то бързо ще може да се даде отговор. Има ли някакъв проблем? Ако има проблем, как да бъде коригиран този проблем? И по какъв начин да се подходи към тази двойка. Или наистина да им се каже спокойно, ето вие имате овулация, просто направете така, че тогава да има контакт и нещата пак ще станат. Участвате в екипа за Channel първите инвитро бебета в България. Да. Срещали ли сте ги вече като големи, като възрастни? О, срещаме ги. Скоро имах
един от първите, Гошко ще каза само малко от име, значи, дойде вече е женен и нещо имаха проблем. Те много бързо, майка им веднага казала, бързо те те предат на Димитров. Дойдаха, прегледа ги, нямаше някакъв особен проблем и в момента е бременна на жената, така че той вече ще има наследник. Правите и така, относително модерното е трансплантация на овариална тъкан и също така от замразена яйцеклетка. Това ли са по-новите медицински начини? Това са едни от новите сега методи, дали, където може да сега, замързайки яйцеклетки, може малко-малко да забавим биологичния часовник. Нали? Ако една жена под 30 години си замръзи яйцеклетки. Да, разкажете малко повече за хората, които за първ път чуват. Какво представлява точно това замразяване? В плодовита възраст се отделя яйцеклетка, предполагам. И то не една. Значи, това много често не се знае или се премълчава от някои колеги. Поне 20 яйцеклетки трябва да замръзим, за да знаем, че когато тя вече в една по-късна възраст и намери партньор, реши, че това е вече човекът, нали, а пък възрастта е малко по-възрастна, по-напреднала, тогава вече може да си има. Размразяват се, оплождат се. Тоест прави се инвитро оплождане на размразените яйцеклетки. По какво? И така се трансферира в матката на жената. По какво се различаваше първата инвитро процедура, която направихте и тези днешните, които се правят? Как еволюира? Значи тя, репродуктивната медицина, така, когато се занимава с витроплождане по-специално, де, е млад клон от науката медицинската, много бързо развиваща се. Просто с космически темпове. Това, което беше преди 33 години, нали, тук, когато се роди нашето първо бебе, сега нещата са коренно различни и са много по-лесни за работа, а има и вече навлизат все и по-нови и по-нови методи. Дали, един от тях е тая трансплантация, примерно при жени с силно намален яйчников резерв, може да се вземе яйчникова тъкан, после да се присъди отново на същата жена. Това е интересното. И вече има описани случаи на забременяване на тези жени. Нека да поговорим малко и за донорството на яйцеклетка, което не е така популярно в България. Да разкажем малко повече какво представлява. Има семейства, които нямат друга възможност наистина, освен ползването на донорски яйцеклетки. Така че методът си е вече абсолютно рутинен, прави се. Сега малко срещаме известни трудности с донорките, нали? Трябва веко тук и вие да помагате. Това щяхме да попитаме, има ли такава практика да и се популяризира, да, ето примерно, значи Радио Витоша, не знам реклама ли правим, мога ли да те имат една кампания там, повече българчета за България, те наблягат на тая тема. Не само, да, Иван и Андрей, каузата да, е всеобща. Да, също работим с организации като такива неправителствени, или Майка за бъдеще, Зачатие и Искам бебе. Нали, важно също, е да има такива, такива помагат, кампании. Да, те ни помагат, защото те се свързват с тях, говорят се едни с други. Така че, после ги изпращат вече при нас. Така че там нещата върват. Много са... Казах, рутинна е процедурата. Да, доста разпознаваемо донорство на семена течност от мъже. Обаче, защо е по-деликатно това с донорството на яйцеклетки? Там е по-лесно. Ако е добре мъжът, 3 дена въздържане, идва раз и всичко е готово. И след 10 минути. Той си отива, ние замързяваме вече и така нататък. Първо го изследваме, разбира се, преди това. Докато при жените е по-сложно. Тя за да дари яйцеклетки трябва да бъде стимулирана. Ами трябва да и се направи, грубо казано, инвитро оплождане, но без да връщаме ембриони на самата жена. А как стои въпросът? Те се оплождат с сперматозоиди от съпруга на реципиентката и се връщат в реципиентката. А как стои въпросът с донорството от чужбина? Могат ли да кандидатстват, примерно, българки или изобщо жените да кандидатстват за... Няма проблем сега. Тук в Европейския съюз има няколко такива овобанки, които просто предлагат... Каква е процедурата да се кандидатства? Има ли някаква конкретна процедура, по която се кандидатства точно за това, за донорството? Не. За донорството не. А чисто като идея, кое е по-трудното, с което трябва да се преборим всички заедно? Даряването на яйцеклетка за донорство или идеята за приемане на подобна яйцеклетка от донор? Е,
както и другото. Трябва много да се говори, да се разговаря и с едните, и с другите. Но, нали ви казвам, те, които приемат, както казвате и вие, те нямат никакъв избор. То това е вече последното, което може да се направи. Така че те са по-склонни да приемат начин, на този начин на действие, отколкото самите дарители. Но сега има и дарителки вече иска. Има хора, които искат да дарят. В репортажа, преди да започне нашия разговор, ми направи впечатление за това семейство, че акцента от техните спомени и впечатление беше вашето отношение към тях, за това, че ги успокоявате, предразполагате. Това прави ли ви малко и психолози? Ама задължително. То, вижте, аз винаги съм го казвал и това е много важно. Доверието между лекаря и пациента. Ако го няма доверието, не върват нещата както трябва. Много е важно да има доверие и тогава вече всичко е по-лесно. Много интересен е въпросът за това дали по някакъв начин инвитро процедурите пречка ли са за инвитро процедурите това, че се плащат. Има възможност някой път някой от двойките да не може да си заплати такава скъпа или не е толкова скъпа процедурата? Медицината е скъпо. Нещо, нали, скъпо. Но в момента ние сме на едно от първите места по финансиране на инвитропроцедурите. Държавата финансира. Има така наречения център за асистирана репродукция към Министерството на здравето, който има комисия с това определен ред, одобрява двойките. Те се знаят причините, нали, кои трябва да имат, за да бъдат одобрени, и се отпускат 4 опита. 4 опита са за вакцина, сложим и замръзените, могат да станат и 8 опита. Да направи една двойка. И това е много добре. Това е много добре и ние сме едно от първите места в Европа. Като успеваемост. Не само като успеваемост, а като финансиране на такива процедури. В тази връзка от какво зависи едно успешно инвитро? От апаратурата, от химикалите, от хормоните, от какво зависи? От всичко. Но основно дошли и към възрастта на жената. Колкото по-възрастта е напреднала, толкова по-трудно стават нещата. Иначе от много неща зависи, разбира. Какво ще кажете на хората, за да не идват при вас от една страна и когато пък се наложи да ги окуражите, знам ли, кои са ключовите такива емоционални моменти? Първото да се върнем към това, което говорихме за градските жители. Значи да бъдат един здравословен начин на живота. Това е първото. Второ, да не отлагат забременяването. Те могат да станат президенти на фирми, да построят апартаменти и на 40, и на 45, и на 50 години. Но хубаво бебето да се ражда, когато двойката е на млада възраст. Кои са така най-възрастните пациенти? Не случайно, само казвам, че съществува един термин възрастов стерилитет. Това вече природата е направила така, че деца да раждат младите родители и тогава е по-лесно се гледат тези деца и всичко е много по-лесно и зачеването става много по-лесно. И когато има една възраст вече, просто след това не може да се забрине. Кои са така най-възрастните ви пациенти като опити, които са успешни? Имам, но това не значи, че е правило това. Имам и на 49 години, нали, забременява и жена родила вече с... Така има много хубаво момченце, нали, поддържа постоянна връзка, получава снимки. С всички ли поддържате някакъв... връзка? Ми почти с всички поддържаме. Те ни пращат снимки, ние ги събираме. Сега тук заради COVID-епидемията 2 години не можахме, но точно взето така септември месец правим една сбирка на всички, които могат да дойдат да се видим заедно. И с родителите, и с децата. А това заключване изобщо от тази COVID-епидемия, тя прекъсна ли? Това са планирани неща, свързани с етапи? Не, нас не ни засегна чак толкова много, защото те за малко затвориха там в началото центровете, които се занимават. Това всички си направихме стандартни оперативни процедури, как да се действа по време на COVID-епидемията. Спазвахме ги стриктно, разбира се. И имайки предвид, че наистина тук понякога месеците са важни за определена жена, беше разрешено да се работи. Да, в тази връзка да стреснаха ли се хората някакъв отлив, да кажем? Не бих казал. На двойките, които идват при вас. Не бих казал. Иначе малко намаля, но малко.
Добре, модерните неща, които сега медицината вече достига, какво по-различно стъпвате сега като процедури, като технологии, което може да ви даде по-висока успеваемост и разбиране изобщо на проблема? Първо, много неща вече се изясниха. Полека-лека, с течение на времето, стават все по-ясни как да бъдат коригирани съответно. Апаратурата постоянно излиза нова апаратура, съвременна, която е удобство за всички нас. Това са консумативите, най-общо да ги кажем, хранителните среди и така нататък. Така че много са нещата, които влияят на това нещо. Благодаря ви много за този разговор, доктор Йосиф Димитров, за репродуктивните проблеми, с които се сблъскват редица семейства.